През 2017 година НАП започна множество проверки и ревизии, а хиляди дружества получиха предупредителни писма от приходната агенция. В резултат на това, значителна част от компаниите коригираха финансовите си резултати или декларираха, че са изплатили дивиденти. Проверките на агенцията потвърдиха първоначалното допускане, че главната причина за нереално високите касови наличности са лични разходи на собствениците и управителите на фирмите, за които не са представени документи. Като резултат от масовите мерки на НАП, в бюджета постъпиха над 130 милиона лева повече от данък върху дивидендите, като на компаниите беше дадена възможност доброволно да коригират данъчните си декларации, без да им бъдат възлагани проверки. От приходната агенция допълват, че са формирали списък с над 13 500 компании с декларирани над 100 000 лева в каса, или общо 4 милиарда и 300 милиона към края на миналата година, чето данъчно поведение ще се наблюдава през тази и при необходимост ще бъдат възложени проверки.